Ако имаш собствен барбаршоп, този бот ще ти спести часове, ще намали объркването с резервации и дори може да ти помогне да печелиш повече, защото клиентите ти ще получават супер бързо и удобно обслужване. А ако искаш да правиш чатботи за клиенти, това е идеален пример как един прост инструмент може да добави стойност на бизнеса и да ти донесе доходи, без сложни кодове, без дълги часове на настройка. В това видео ще видиш всичко стъпка по стъпка, от създаването на бота през настройките до реалната му работа в чат. Готов ли си да видиш как един малък бот може да промени цялото ежедневие на барбарите и да ти спести тонове време? Нека започваме. Преди да преминем към създаването, всъщност първо ще ти покажа колко бързо и колко добре работи. Ще му напишем здравей. Ще му напиша колко струва детското постригване. Както виждаш, нашият бот е умен и ни пита в кой ден и в кой час ще бъде удобно за нас да дойдем да се пострижим. Казваме му, например, утре в 11. Тъй като аз не знам кои барбари работят в този барбаршоп, ще го помоля той да ми предложи. За детско постригване мога да ви предложа Петър, той е страхотен с класическите стилове и има опит с по-малките клиенти. Как ви звучи? Супер, записваме, пиша някакъв телефонен номер. Часът ти е записан успешно. При Петър, детско постригване, датата, часа, клиента, телефонния номер. Очакваме те в Barber King. Идваме в Google таблици, както виждате, ето го. Петър, детско постригване за утре в 11 часа. Клиентът се казва Георги, телефонния номер и статус потвърден. Връщаме се в Telegram и тъй като барбаршопът не работи неделя, сега ще питам нашия робот може ли да направя час за неделя. Натискаме Enter и в рамките на секунди получаваме отговор. За съжаление, в неделя сме почивен ден и не можем да направим записване. Можем да го насрочим за друг ден от понеделник до събота. Какво е работното ви време? Робота работи перфектно, много бързо, без да прави абсолютно никакви грешки и записва в таблица или където си пожелаете данните. Нека да започваме с създаването на този бот. Не се притеснявай, за да стигнеш до тук с този Telegram тригър и AI агент, натискаш видеото, което ще се появи горе в десния ъгъл, изглеждаш го, ще ти отнеме по-малко от 5 минути и те очаквам обратно, за да продължим по създаването на нашия барбаршоп рецепционист. След като вече си създал своят AI агент, влизаш вътре, скролваш надолу и избираш Add Option. Тук ще имаш поле System Message. Натискаш го и се появява ето това поле. Вътре в това поле ние казваме на нашия робот цялата информация за нашия бизнес, за бизнеса на клиента ви и как искаме да се държи, на какъв език да отговаря, абсолютно всичко. Хубаво е всеки персонализирано за своя бизнес да си прави различен промпт, но ако искаш да ме копираш и да направиш като моя, ще го оставя долу в описанието, може да отидеш, да го копираш и да го поставиш в своя агент. Връщаме се обратно и след агента добавяме една проверка if. За целта първо ще трябва да екзекютнем нашия workflow, отиваме в Telegram, отваряме чата с нашия бот и му пишем. Връщаме се в N8, както виждате, вече всичко е екзекютнато. Ако отговора на нашия AI агент съдържа ето това съобщение, Booking Ready, поставяме тук Booking Ready, да се извършва някаква операция. В нашия случай, нашият AI агент не е получил информация за клиент, който иска да се постриже, затова отидахме в False. Идваме на True, натискаме плюса и пишем код. Избираме JavaScript, трием този код и на негово място поставяме този. Този код може да го намериш в описанието. Идеята на този код е да извлече всички данни, за да може после да ги попълни в нашата Google таблица. След кода натискаме плюса и пишем Google Sheets. Избираме Append Row in Sheet, свързваме нашият акаунт. Ако не сте го свързали, натискате на Create New Credential и се вързвате с Google, към който ви е таблицата, която сега ще създадем. Отваряме нов таб и пишем Google Sheets. Правим нова таблица. Полетата в нашата таблица ще бъдат Барбар, услуга, дата, час, клиент, телефон и статус. Маркираме цялата таблица, натискаме десен бутон и натискаме Convert to Table. Това го правим, за да може да имаме малко по-структурирана и красива таблица. Горе може да я преименуваме, например, на Barbershop. Тук форматирате таблицата по ваш вкус. Аз ще я направя както на мен ми харесва, за да е лесно и разбираемо. Връщаме се обратно в N8. Тук вече можеш да свържеш акаунта, който е към таблицата. В нашия случай моята се казва Barbershop. Казахме, че искаме всички данни да се попълват в таблицата. За да стане това, натискаме Execute Workflow. Отиваме в Telegram. Искам да се запиша час за мъжко постригване при Петър за утре в 10 часа на името на Кристиян. Сложил съм и телефонен номер. Защо го правим това? Правим го, за да може нашият AI агент да извлече всички данни и сега да може да ги попълним в таблицата. Натискаме Enter. Връщаме се в N8 и виждаме, че имаме проблем в Sheet. Отваряме и се появиха ето тези данни от кода, който ти казах, че е точно за това. Един по един ги въвличаме вътре. Барбар,
услуга, дата, час, името на клиента, телефонния номер и статуса. Натискаме още веднъж Execute Step и виждаме, че грешката вече е изчистена. Връщаме се в Google Sheets и виждате как вече имаме попълнена таблица с всички данни на нашия клиент. Вече сме на 80% готови. Единствено остана да кажем на нашия агент да връща съобщение в Telegram на клиента, който му пише. За тази цел, след Google Sheet, идваме тук и натискаме плюса. Пишем Telegram, скролваме надолу и избираме Send a Text Message. Тук вече сте се свързали вашия Telegram акаунт. На чата ID отваряте Telegram тригъра, скролвате надолу и дърпате чата ID-то. На текст пишете каквото си пожелаете. Тук нашият AI връща текст, когато вече е направена резервацията. Все едно, благодаря ви, че направихте резервация за нашия барбаршоп. Аз ще го направя малко по-красиво. Часът ти е записан успешно, очакваме те в еди кой си барбаршоп. Тези поленца, които са червени, на тяхно място трябва да сложим реалните данни. Триеш червеното и на негово място слагаш при барбар. При услугата триеш и слагаш услугата. На датата дърпаш истинската дата и повтаряш това за абсолютно всяка една стойност. Както изглеждаше сложно, сам се увери, че не е. Готови сме, може да натиснем Execute Step. Както виждате, получихме съобщение в Telegram, часът е записан успешно и имаме всички данни. Отдолу виждате, че имаме This message was sent automatically with N8N. Това искаме да го изтрием, защото стои грозно. Връщаме се в N8N, скролваме най-надолу и натискаме Add Field. Избираме най-горното и го изключваме. Вече имаш работещ чатбот. Единственото, което остана да направиш е, ако клиентът не е дал всичките си данни, отново нашият чатбот да продължава да изисква и другите данни от него. Идваме в False, натискаме плюса, пишем Telegram, скролваме надолу и избираме отново Send a Text Message. Отново с вашия Telegram акаунт, на чата ID идвате в Telegram Trigger, отново слагате чата ID, а на текст идвате в AI Agent и слагате output-а. Като отново идвате най-отдолу, избирате Add Field и махате онова съобщение на N8N. Единственото нещо, което ти остана да направиш е горе в десния ъгъл да натиснеш Publish. Сега без да натискаш Execute Workflow, можеш да се чатиш със своя робот колкото искаш и да го тестваш в различни ситуации как се справя. Честито! Вече имаш своя първи чатбот рецепционист. Той отговаря за секунди на клиентите, записва резервации, попълва ги автоматично в таблици и ти спестява часове работа всеки ден. Независимо дали имаш собствен барбаршоп или искаш да правиш чатботи за клиенти, това е супер лесен начин да улесниш бизнеса и дори да печелиш пари, докато ботът работи вместо теб. Ако това ти беше полезно, много се радвам. Не забравяй да харесаш видеото, да се абонираш и да гледаш следващите клипове, където ще показвам още по-готини автоматизации и трикове с N8N. До скоро!